нататък. Дните ти минават неусетно, заобиколени от желанието да си нормален и да можеш всичко, което останалите могат. А дали винаги се получава? Със сигурност не. И не защото ние и нашите създатели не го искаме, а защото има фактори, които са като бетонна стена пред пътя ни. И тогава, заобикаляме ги и пак напред. И ще си помогнем сами. Защо ли? Защото нуждата ни е накарала да го сторим. Без значение кой си, какъв си, с кого си живел. Защото никой на този свят не е застрахован за вечен живот и с вечно здраве. Защото в душата на всяко човешко същество на този свят има и човещина. Без значение дали си пораснал или си дете. Знам, че ще помним всичко това. Знам, че е наша съдба. Ти не забравяй кой и кога ти е давал от своята душа.